Добрый день, всички народ. Всички нова година. Ганка Миланова, член съм на лявото крило на БСП и на Българския фашистски съюз. Това, което искам да ви кажа, е много кратко, няма да ви отекчавам. Това е свързано с следното. Снощи случайно отворих Офнюс и там научих за този протест. Никъде другаде не се съобщава, абсолютно никъде. Добре, извинявам се тогава. Другото, което ми прави впечатление, е няколкото много отрицателни хулиния на Волгин, много лоши неща, просто не се четат. Затова модераторите бяха ги закрили. Аз реших да ги отворя и видях следното. Отрицателните мнения на това лошо отношение към Волгин бяха минус 70, минус 80 по няколко пъти. Математически това означава, че около 200-300 човека подкрепят Волгин. И в мене се проснуха една малка надежда, че положението не е толкова страшно в България. Другото, което ми направи впечатление, че СЕМ не е отменил деконструкция. Тогава кой? За мен е ясно кой. За всички.